си направих за цел, че ще снимам видеосъдържание, ще правя контент в YouTube, ще качвам видеа, но не е толкова лесно, колкото си мислиш. Трябва да мислиш какво да говориш, как да го направиш, къде да го снимаш, дали ще е интересно, дали хората ще го гледат. Никой не знае. Затова, че това е клип номер 1. Силно е трагедия, фъфля, плеш, но ще стане. Няма къде да ти. Ще го качим, ще има много хейт, много смях, ама ще стане. Както и да е. Сутрин бягаме 5 км, ето. Може да видите, че съм в Танзания. Много е хубаво. Часът е 5:30. И доста добре се чувствам.